спешна проверка на граничен пункт Калотина. Тя беше разпоредена от премиера Димитър Главчев заради сигнали, че въпреки ремонта на пункта продължава да има дълги опашки, очакащи да минат през границата. Каква е ситуацията към този момент? Включваме оттам. Мартин Керафейски, здравей! Здравейте! Ремонтирания контролно-пропускателен пункт Калотина беше отворен преди точно 2 дни. За ремонта държавата отдели близо 64 милиона лева. Въпреки това, показвам ви и сега, може да видите, трафикът тук е тежък. Пред нова шофьори коментираха, че прекарват поне 9 часа, докато стигнат до проверката на документи. Причина за това според тях е, че само един полицай отговаря за обработката на камионите. По тази причина служебният премиер Димитър Главчев разпореди проверка, а преди минути тук пристигна заместник директорът на гранична полиция, старши комисар Радослав Кулеков. Преди минути той заяви, че на влизане към България работят 2 гишета, а през определен период се извършва и задължителна ротация на служителите с цел предотвратяване на корупцията. Въпреки това, те увериха, че работата тук на контролно-пропускателния пункт ще бъде подобрена, за да се намали опашката и за да се избегнат подобни струпвания на тежкотоварни и леки автомобили. Мартин Керафейски, благодаря ти.